Здравейте на всички, аз съм Коко и днес сме в една игра, която не забравих името. Ще има отдолу в описанието на клипа, спокойно. Тук сме едни печаги. Странно тук говори. Извинете ме за това. Да. Кой ма бомбардира, бе? Много. Кета ми. Когато се снимаш, ще пушиш наргиле. Кет, къде си? Вижте, имам си кот. Казва се Кет. Когато се снимаш, ще пушиш наргиле. Чукой. Няма чука. Кой ма дойде, че? Като е? Да, мога ли да се има? Падна. Гадост. Чай сега така да обменяме теренчето. Печага. Я. Този печага, котката ми го захапа. Обаче... Добре. Добре игра беше. Добре игра. Нямам толкова пари. Така. Той има. Ето първия. Първия, който е гадния. Трябваше да свети. Ще убия пингвина. Бихме пингвина. Къде? Искам да видя някой, че да му пусна време. Кот. Човек. За Бога. Много сили. Много сили. Тос с пингвина. Тос с пингвина. Кот е къде си? Кят. Кет, хайде. Гадо. Добре, айде да пиджаме. Скина. Така. Този клип ще е кратък. Да. В момента ми е скучно, защото не играя с някой. Тази игра по отбора може да се играе. Да влезем. Момчета. Кет. Ние сме сами. Без иска. Трудно е за управление малко. Ще използвам. О, гад. Чага. Моята Кет го уби. И това другото. Моята Кет. О, ето гон с пингвина, хора. Видяхте ли му черния? Грозния. Момчета. Бомба! Бум! Шаклек, бум, шаклек. Убихме. О, тук колко минути. Тук сам да съм. Котката ми да не ми да ме нападна. Кет. Другата нова. Айде. Кет. Извинете за това, това е сестра ми и... Млъкни! Виктория! Извинете, просто много се дразня, когато говоря. Аз снимам. Лицица, Кет, помощ, help me. Айде. Айде, измъкнахме се. Човек. Затъмно. Айде. Искам да го вземем. Искам гранат.
Там е цяла армария. Напоследък ставам все по-добър. 123 малко... Не, някакъв такъв... Презалежение. Батериите. Хора, тук... Айде да стиче времето, добре. Окей. Котката ми ядеш тук някакъв си. Спита ми на макс. Аз съм в пълен релакс. Добре, видим какво правите с пешкарите. Не, че не съм пробвал. Не! Трудно беше да се изпитам. Елат, тук е. Кома стреля. Този моята пушкавица ли смея, брат, той? Не знам, защо съм толкова... Вече съм толкова добър. Коя беше тази песен? Коя беше тази песен? Там видяха ни. Да. Значи мразя Тейлър Свифт, обаче тази песен е уникална. Ще следно не направя. Дай, Кет! О, котката ми е мастер. Спитен. Хора. Мразя ги тези. Който е прави тази игра, това е изпитание много. Ама аз... Не го минах! Бях на косъм да го мина. Къде са? Не! Искам да ме телепортите някъде другаде. Сега пак да съм прав. Добре, отивам. Не! Пак ли е тук? Аз не искам тук. Ще умиргам. Well, right now. Човек. Какво има този? Какви сте с моите пушкайци? Ай, дай напред, човек. Ще ви спусти. Аз така си бягам. Не. Хайде, Кет. Кет. 10. Нещо. Аз ходя по три парапет. Йоп! Съм долу. Пак ще върна. Има и Джъстин вътре, бе! Извинете, че сестра ми говори през цялото време. Обещавам, че на другия клип няма да говори. Може би ако не го снимам през нощта, защото тя има чатове през нощта. Не! Добре, не мога да се изкачвам по тези неща. Тук има някой печели. Онзи печел дик ме уби и аз не го убил. Пак. Той ма кучел, бе. Ма си ме котка. Елай. Малко да се дразни. Убих ли го? Ой, ме броня. Не ще видим. Така съм мастер, тук ги цепя всички. Просто се махам, така ги има търсете. Хора ми с това да е за този епизод на не знам коя си игра. Надявам се да ви е харесал. Чакайте много епизоди. Това е най-страховата игра, която не е късно. Това беше всичко. Чао.